И тази година за пети пореден път Варна отбелязва Деня на моряка с тържества. В Летния театър на морската столица за празника ще се съберат моряци, военни, близки на работещите на вода, политици и граждани. За международният празник в града се организира и концерт. Ще бъдат наградени и участниците в конкурса Диря в морето. Вечерта на морската гара Варна на ветрохода Калиакра ще бъде извършено морско кръщение. В програмата за празника има още изложби и литературно четене. В Деня на моряка от ООН напомнят за изключителната важност, която има често пренебрегваната моряшка професия. Много от продуктите, които използваме в ежедневието си, са транспортирани по море, а в света работят над 1,5 млн. Матроси, които осигуряват стоките за бита на човечеството, напомнят от организацията.